Третия път ще стане. От Изгрев до Сътеза. Агре, къде сме някъде? Готови ли сме? Връща се някъде. Представи си Бари Уайт, коментатор на матч. От нежния му глас се спъва всеки играч. Представи си Стивън Хокинг да играе ръченица, или Памела Андерсън да яде филия с нуктеница. Лудница. Там живее Бритни Спиърс и други лица, които искат да я бият. Объркавица гъци, задави се с въскъци. Дайте му водица, че започна да се мъчи. Следващия ред е меко казано извънреден. Почти съм сигурен, че Вучков е извънземен. Имам термин, кимам, нервен. От Бургас до Стара Загора, рядко трезвен. Еди Мърфи Бестен, кой е първи след мен? Дърви се известен, тестен. Без да искам убих шерифа, оказа се, че е Уиз Калифа. На Прима Виста, чиста писта с още 3 терориста. Неудобни като първият цикъл на ученичка, свикнали с неудобството, защото не тичка. Като наклона на тампона, дразнещо беделичкащ. Бащам, дето хич, най-не искаш. Неудобни като първият цикъл на ученичка, свикнали с неудобството, защото не тичка. Като наклона на тампона, дразнещо беделичкащ. Бащам, дето хич, най-не искаш. Неловко се събуждам сутрин с прашки в устата. Не знам какво става, ама приятно ми е маната. Гледам уста някаква, смучи глава всяква. Мисъл изветрена, като клитор кисел проветрена. Вагина мърка като коте се озърта за гранули. Очите ми подули се три ампули, пие се те. Разтвори му кафе с отиен на полиле. Прахта му бере каре, изпих се с нощи мозъка. Кажи каре бутилка, де по пода се търкалят ръце с маникюр, цигара ми палят. Маля тая как съм е минал с нощи като валяк. Надига ми косата, гледам физиономия много позната. Фиксиран с поглед замъглен и виждам познай какво заболяме главата. Това е жената на пастор от кварталната църква. Чакай с нощи взех заплата, ма нещо май се обърка. Смътни спомени от барове и кифли подгонени от хармония, разгонени бедра, страстно разголени. О, прости ми, защо всички кучки съм избрал? Не знам. Ама мисля да се изповядам след обед, защото много ме е срам. Господин пастор, с нощи изчуках жена ти превъзходна. Голяма ефурия, често ти казваме, бати сучката неудобна. Неудобни като първият цикъл на ученичка, свикнали с неудобството, защото не тичка. Като наклона на тампона, дразнещо беделичкащ. Бащам, дето хич, най-не искаш. Неудобни като първият цикъл на ученичка, свикнали с неудобството, защото не тичка. Като наклона на тампона, дразнещо беделичкащ. Бащам, дето хич, най-не искаш. Искаш неудобна ситуация, реална ти тази. С нощи се направихме в Стара Зарна водолази. Маната Керанов, JAC. Още няколко неспоменати, строг като баща ти. Флоа ми ви прави абонати. Обратно в темата с рими акробати. Ако бяха ма видели мама и тати, щях да остана сираче ебати. Ма това са отделни дебати, вървят с ръки и салати. Ето това ми е куплета нати. Да така, по пример на нощта, беше тежки сутринта, тежи ми главата с нея и геза. С поглед празен като бележник на 15 септември. Мърдам химикал и спъвам нерви като прани черги. Нарочно само намеквам за снощната ни поразия. Оставам ви да гатаете срам, ме си призная на харапия. Дано не палмето ни двамата Илия. Джей се казва Илия. Неудобни като първият цикъл на ученичка, свикнали с неудобството, защото не тичка. Като наклона на тампона, дразнещо беделичкащ. Бащам, дето хич, най-не искаш. Неудобни като първият цикъл на ученичка, свикнали с неудобството, защото не тичка. Като наклона на тампона, дразнещо беделичкащ. Бащам, дето хич, най-не искаш. По принцип имах доста време да измисля този текст, но разберете, бях на работа, рязах винкели с флекси. Някак просто не усетих, че станало 7 юли. Днеска трябва да записвам, маната ще ми се поли. Пак ще ми разправя къв съм бил ленив и потен задник, но е в грешка, аз безделник съм. Но чак пак задник, знаете ли, че убива ми отверката в ръката. Ся текстове ли да мисля или си гледам за раята, нали? Ти остави това ми, утре идва Джей-Фо. Ако до утре не съм готов, ще се изложа здраво. И що не го написах този текст за вторника, като почивах? Щях да храня Полигенова и немитата и слива. Щях да вкарам яки рими тука и под китя са кефа. Щях да имам готин фол и всички щяха да ме усетят. И сега нямаше да драскам по туалетната хартия. Щях да стана, да се измия, щях да бъда от гития. А пак то, аз си знаех, че съм копале заразно. Едва ли не, Джей-Фо са били този път на празно. Ами сега, ако стане тъй, че нямам текст уместен, ще ме махнат от трака, въобще от цялата песен. Ми айде, това не е проблема, знам
знам, ще има песен втора, да. Мани това, ми ще се изложа аз пред хората. От Бургас дошли, пък аз съм неподготвен, безподобно. Чувствам се така неловко и неудобно. Неудобни като първият цикъл на ученичка, свикнали с неудобството, защото не тичка. Като наклона на тампона, дразнещо беделичкаш. Баш там, дето хич най-не искаш. Неудобни като първият цикъл на ученичка, свикнали с неудобството, защото не тичка. Като наклона на тампона, дразнещо беделичкаш. Баш там, дето хич най-не искаш. Михаиле, прибирай се. Що гладен ли съм, не спица? Грей. Може да приключвам. Ви казвам, фона обратно е лов. Благодаря.